Студено ми е, гладна съм, боли ма корема, спи ми се, къде си ма помъкнал цялото това време, не мога да разбера. Гладна ли чух? Да. Бергоса пак са пуснали на промоция, паста, само за 7 лева. Искаш да отидем да пробваме, а? Да. Тук търпеливо изчакваме в новия интериор на Бергос пастата. Аз си поръчах карбонара, а Катито си поръча с пиле и сушени домати. Ето как изглеждат. Я да видим тест. А? Топло? Добре. Е време и да пробваме карбонарата, като виждате кашкавала. Се стича супер мазно, се стича този кашкавал. Топло, приятно, много добре брендирано, месото се усеща, истинско месо, няма крем вриж тук, това е Бергоса, разбираш. Значи преди да дойдем ти беше студено, гадно, некомфортно, гладно, сега поне доволна ли си? Да, не съм гладна вече. Поне не си гладна, ама всичко останало е валидно. Да. Абе, не че някой ме е питал, и аз съм доволен, за 7 лева съм наядох като цар с тази брутална паста, даже имам още за доизяждане. В селта правят много свежо събитие, в което ще може да пробвате абсолютно всички пасти, така че ви препоръчвам да дойдете.